Минутки ли са? От Чачо! От Чачо 100 евро! Кавазурна! Еле ми, бидака, бидака! А? 50 евро за Реджеп! Реджеп, ген, го Реджеп не е. Не Реджеп ти ли е? От него, пак от вас. От Гютен 100 евро. Кавазурна. Преставски се го е. Зо се слагам Холандското Рено, нека да се дръпне. И Рено Лагуна, и Ауди. Нека да се дръпнат, да може да излезе момчето. А сега продължаваме с другите гости, които ни са дарили. Нека да заповядат при мене. Агалъка на Мирмин, нека да заповядат тук. Пет за музиката. Пет за камерата. Пет дава за камерата. 50. Качек, 50 евро. Специално за беломорци. Печо, сол. 50. Go!
Od semestra Ahmet. 250 euro. Neka ne ježi fi zdrav. Kjo čeka ovaj na drnu? Pantirega. Aga. Aga. Abi bu senin içindi. Ama senin bu işin bu gece daha bitmedi. Senin daha bir iki işin var. Sakın yapmayasın. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Gördüm. Bak düşmeyesin sahne. Otur yerinde. Ha? Agoste od Holandije brzat nogo. 100 euro. 100 euro tazis nekada je živ i zdrav. Prestavski je kače. Продължаваме. Сели тук. Искам специален кючек, нещо хубаво искам. Бенито Туян и Сана Юбха. Ало, искам в сцената да са... Thank you.
А от Дивдядо, от пазара Хитрено. Damadın küçük dayısından. Sami'den 50. Kitarata da idva tuka. Berese. Може малко по-бързо да минаваме, Ерхан, за тебе става въпрос, Ерхан. Следващата баба. Баба ли е един Йорган? Две възглавници и чаршафи. И 50 евро. Нека да е жива и здрава, качека продължава за бабата. Ерхан, актер ваше на топла.